фашизъм ти е Турция. Но и за фашизма и радиософобията. Всичко това е нужно. Защото аз при комунизма виждам само отвратителности, гадости и нечовешки отношения. На здраве, чин-чин. Думата да живее Русия отрицателна. Всичко това, което случи при комунизма, отрицателно всичко това нещо. На здраве. И няма да се случи, ако... Какво Тук сме, бе. Какво пиеш, бе, зайче? Дай ми шапката. Какво пиеш, а? Какво имаш чашчица? И какво искаш сега? Кой искаш да умре? Я кажи. Ама няма да зле да умре и цялото човечество. Искаш ли да умре? Кажи ме, при комунизма искам да умре, разбира се, искам. Баща ти къпе ли те в неделя? Къпе ли те баща ти? Чипка ли те? Защо? Трябва ли? Аз за колко съм години първо ще ме чипка баща ми, а? Ма ти си кретен, бе. Баща Питам ти на френския, питам и португалския, питам и английския, всичко отрицателно. А на испанския? На испанския? И на него ти пикам също. Емка, на здраве, моето момче. На здраве? Искаш една пиратка да ти изрива чашката? Дай ми шапката. За какво ти е, бе? Ти лут ли си? Как за какво ми? В главата си като луковица. Нейния баща е гаден. Защо, бе? Еми така предполагам. Дай. Допускаш. Допускам. А твоя готин ли е? Чипка ли те всека неделя? Днеска ти е ден за баня. За какво се навърташ тук сега? Какво търсиш ти? А? Какво си оставил? Каква шапка, бе, моето? И какво сега? Дойде червената армия и дойдоха всичките отрицателни се мене. Полша е гадна, Унгария е гадна, Сърбия е гадна, всичко това е гадно. А кое е хубаво? Аз съм слаб. Но ако съм физически слаб, то мога да говоря за фашизми, за проклетии. Аз съм мръсен! Гаден по характер, това е достатъчно! Съм слаб! Аз желая всичко такова, което виждам при комунизма да се държи или не. Какво искате от мене, бе? Просто си кретен. Тодор Живков се казва кара, да. Дай шапката. Какво Тодор Живков? Кажи за Тодор Дай шапката. Живков. Политбюро на Не ЦК. искам френски, не искам португалски, не искам унгарски, не искам испански, всичко това. Да се загуби. Как да... Мръсник. Горан каза, че ще си направи ръкавици. Искам същата съдба да спореди всичките вас, който сме. Смешчичко ли ти е, зайко? Същата съдба според вас. Горан ще си направи Мразя ръкавици комунизма. от шапката ти. Мразя този период. Мразя. И баща ми трябва да умре. Стига, бе. И дай Боже всички да си мислиме като мен тук всички. Не говори за баща ти такива работи. Всички такова. Баща ти е направил кретен. Еби, трябва да умре. Защо, бе, Емка? Капут го си, капут, капут. Капут. А Юден? Вие се мразите, мразите ме, мразите ме. А Юден? Мразите ме. Юден? Кажи за Юден. Мразите ме. Гад. Махай се от тук. Махай се. От шапката ти ще си направим ръкавички сега. Ще я разкроиме. САЩ е мръсник. Нидерландия е мръсник. Португалия е мръсник. Всичко отрицателно. Смешно ли ти е? Смешно ли ти е? Мисли ми се гаден. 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 Тодор Живков мисли ми се гаден. Вижда ли ти се гаден? Тук си по някакъв начин ще си нещо добро за мен тук. Вижда ли ти се комунизма, гаден? Гаден мисли ми се комунизма. Не стига, че си кретена, си пиян кретен. Гаден. Разводи. Разводи. Като мене защо? Разводи всичко, разводи. Разводи. Гаден. Те не без време слуша. Без Развод на караула. Ти е слаба. Защо се напи с ефтино вино, бе, кретен? А? Такива... Мога да тлъпа кола, мръсна кола, гадна кола. Само вуката, бебе. А заската? Закажи за заската. Мръсни, с което мога да се опре повече. И ти ме мразиш. Само И ти вуката, ме бебе. мразиш. Емка, кретените не трябва да пият Мразиш ме. алкохол. Мразиш ме. Че съвсем... Мразиш ме. Добра ли си? Добра ли си, ама не ще пиша от тебе и ще плача и ще всичко ще плача. Ще пиша от тебе. Говориш несвързано, Искам като всичко да пинеш. умре. Искам още някой да на вратата. Това е способността на Русия да излиза с това. И се смееш, а? Просто е комунизма, гадно е. Гадно е. Кое е хубаво? Никакви родители. Никакви родители. Кой те напи, бе? Размосва. Кой те напи, бе? Дойде Хитлер. Дойде Стамбул. Готенберг. Други? Рудолф Хес. Кажи за Рудолф Хес. Либе. Юден? Либе. Дай ми шапката. Ма не, бе, сега ще правим ръкавици от шапката ти, бе. О,
О, божечко мили! Ох, да ми еба, Георги Павлов, спомена тях да ми еба! Та кого искаш да ебеш ти, бе? Какво охкаш, бе, моето момче? Не искам при комунизма да живея! Не искам! А къде, бе? Не искам! Искам умирачка на целия свят! В умирачка? В лудничката? Искаш ли да идеш в лудничката? Няма да работя! Няма да работя! Тромбаше ти маките ви комунистически периоди родени! Ти си инвалид, не мога да бачкаш. Ти знаеш ли му, тебе сменама! Знаеш ли, дай ми шапката! Не ти трябва шапката, бе. Трябва ти се проветри главата. Къде ще ме пратиш, бе? Откъде ме капето? И откъде ме капето и бе тук ми до пето! Да разберете си, пъше ме тук за блага! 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 Дай ми шапката. Не ти трябва шапката, зайче. Ах, вашите бащи и майки да не станат такива като мене тук също! Ах, една образа тук! Една образа! Ах, да може и децата да обръзка! Не живее, ние са малко за вършака! Какво стига вече, ма? Дай ножицата да му разрежем шапката. Ръчи, да се не изнамена! Как ми изли деца? Дай да му направим шапката на ръкавици. Дай да я разрежем. Дай една дупка да изрежем. Пресъде, чица, като хубави си болни и мъртви. Чичо, сама филмче ли? Кино ли ти прави? Кино? А ти си гледай там фрески испански да си учи, къде ти е работа да се бърка и тука. Португалия е гадна, Испания е гадна, Франция е гадна. Нова Зеландия, как е? Гадна е, гадна е! Гадна е! Гадна е! Не трябва да пиеш ти. Съвсем кретенясваш. Какво трябва да правиш, бе? В лудничката, да те изкъпат смъркуч. Капут гласиш, капут, капут! Капут гласиш. Не трябва да пиеш, зайко. Който е разал при комунизма е гаден срещу мене! Гаден е! Гаден е! Гаден е! Като мечката в зоопарка обикаляш. Дай ми шапката. Не ти трябваше. Пребийте ме като мразите тук, пребийте ме! Мразите ме всички, пребийте ме! Пребийте ме! Ела. Пребийте ме! Шапката ще стане на ръкавици. Пребийте ме като мразите всички, пребийте ме! Пребийте ме! О. Махнете ме от България просто! Махнете ме от просто! Това не е любов! Това от комунизма не е любов! Това е всичко отрицателно! Трябва да идеш в лудничката. А пък напсувам Тодор Живков, бе, Напсувай го, бе. Напсувай го, Тодор Живков, бе. Той си снима, той е... Оп. Как се разпати, той си хили като автор. Дай му шапката, макар и така.